Клиниката по инфекциозни болести на университетската болница професор доктор Стоян Киркович в Стара Загора е с изградено цялостно видеонаблюдение. Системата от последно поколение с цифрови камери, които записват само при движение в помещенията. Клиниката е една от малкото в България, които ползват такава техника, за да се оптимизира лечебната дейност. Дарението е от граждански клуб Липа и обществения дарителски фонд в града. Неправителствените организации за пореден път се обединиха около общата кауза в подкрепа на борбата срещу коронавируса. Ние откликнахме на молбата от инфекциозната клиника за организиране на видеонаблюдение, което се оказа, че е нещо, което на тях най-много им е необходимо и сега вече виждаме, че това наистина е така. Тази придобивка, тя вече дава своите резултати, защото спестява изключително много от разхода на труд и енергия на персонала, който трябва пряко и неотклонно да следи за състоянието на пациентите. В момента в клиниката по инфекциозни болести в Стара Загора няма пациенти с потвърден коронавирус. Персоналът е обезпечен с необходимите защитни облекла и средства, но липсва конкретна апаратура и оборудване. Към настоящия момент имаме нужда от нов монитор за следене на дейността, сърдечна, дихателна, сатурация на пациентите, тъй като разполагаме само с един. Имаме нужда от нови перфузионни помпи, тъй като старите дефектираха. От граждански клуб Липа съобщиха, че ще продължат с благотворителните инициативи.